каква енергия си в момента? Нека да проверим. Говоря от гледна точка на дамите. Ако има мъже, обръщат към себе си. Каква енергия си в момента? Каква енергия си в момента? В момента си много огнена енергия, забързана, активна. Някои, повечето от вас, предприемат някакви много така бързи действия, които са продиктувани от някакво проистичащо около тях събитие. В същото време се опитвате да запазите баланс, да се уравновесите, да мислите повече, но някакси това огненото, това страст ми се иска да кажа, надделява и ви е трудно да запазите баланс, хармония, да сте в една точка на равновесие със себе си. В каква енергия си още в момента? В енергия, в която се опитваш да спазваш някакви норми, някакви правила, да направиш правилното, но по другите карти, които виждам, този ентусиазъм, този огън не ти дава възможност да спазваш правилата. Какво имам предвид, като казвам да спазваме правилата? Повечето от нас още от самото си раждане имат така заложена една матрица, в която осъзнато или неосъзнато всички ние знаем, че трябва да ходим на училище, след това да учим, да работим, да създадем семейство, да родим деца и горе-долу в тази линия да протече нашия живот. И дали всеки един от вас осъзнава или не, повечето от вас вървят в тази пътечка. Така че тук някой се опитва просто да влезе в коловоза, в матрицата, в това, което е установеното от норми, правила, възпитания, хора, общество, въпреки че по ето тази много ярка карта ви се иска да се отклоните от пътя, да направите това, което душата ви иска, това, което на вас ви харесва, това, което на вас ви е любимо, а не да задоволявате очакванията на околния свят. Така, в каква още енергия сте? В енергия манипулация, енергия лавиране. Може би това е по отношение на желанието ви да излезете от правия път. Гледате някъде напред в бъдещето, искате да тръгнете, но в общи линии все още само стоите и гледате. Да, имате този голям заряд, който ви ви кара да гледате в бъдещето. От друга страна, искате да спазвате хармонията, баланса, правилата и нормите, но така или иначе сте се отправили, поне към момента, така погледа ви е напред, в бъдещето, нови хоризонти, нова реализация, независимо за какво става въпрос. И видели горе-долу една крачка от реализацията на това, което сте намислили или ви се иска.